Има ли сделка за Брекзит? Появиха се противоречиви информации от преговорите между Лондон и Брюксел. Европа вдигна блокадата на Великобритания. На всеки пристигнал от острова ще се прави бърз тест за COVID още на летището. Мартин Иванов отпадна от последният печели. Той остава участникът с най-много победи – 18. Здравейте, късната емисия по света и у нас. Евросъюзът и Великобритания продължават преговорите по търговско споразумение на фона на спекулации, че пробивът е близо. Положителна развръзка е вероятна, но няма нищо подписано и подпечатано, като пазаренето продължава. Това предава BBC. Целта е спазване на срока от 31 декември, когато островът напуска общия пазар и митническия съюз. Премиерът Джонсън и председателят на Еврокомисията са в контакт в опит за развръзка преди вероятната коледна пауза в преговорите. Споразумението трябва да бъде одобрено и от парламентите на двете страни. Големите различия остават по правилата за риболов и конкуренция. Според френски представител, през последните 48 часа британската страна е направила огромни отстъпки. Позицията на Лондон сега е твърде далеч от офертата преди седмица за 3-годишен европейски достъп до британските води и 80% намаляване на квотите за риболов. България е сред страните, които възобновиха полетите от Великобритания. Това стана възможно след снощното споразумение между Париж и Лондон и отварянето на границата между Великобритания и Франция. Условието за преминаване при Дувър е наличие на PCR-тест, което създаде много притеснение на българите, които чакат на големи опашки да преминат. Сред тях са семейства с деца и 350 шофьори на камиони. Току-що разбираме, че завеждащия консулската служба в Лондон Николай Ванчев е посетил блокираните български шофьори в Кент в опит да овладее кризата, в която се намират. Пътуването по въздух се очаква да бъде по-бърз проблемно. Виждате, това е първият редовен полет от Лондон за София. Той е за утре, малко след 17 часа, като след това има планиран и втори полет. На летището пътниците ще преминават през бързи тестове. Хората с положителен резултат ще подлежат на 14-дневна карантина. Останалите на 10-дневна. 50 от общо 180-те места в първия самолет са запазени за най-бедстващите българи, регистрирали се в посолството ни в Лондон. Които са част от изготвени от нас списък на нуждаещи се, на хуманитарни случаи, които имаме готовност да качим на първите полети на България за България. Все още тежко остава ситуацията с българските шофьори и граждани блокирани при Дувър, въпреки че след тежки преговори Париж и Лондон се споразумяха трафикът да бъде подновен поне до 6 януари. От всички влизащи в Франция обаче се изисква отрицателен PCR или антигенен тест. Посланник Райков обясни, че на сайта и във Facebook страницата на посолството ни е качен списък с общо 9 лаборатории в близост, където могат да направят тези тестове. Ситуацията наистина остава практически непроменена. Нашите транспортни работници по всяка вероятност ще трябва да изчакат може би до 2 дни, за да си осигурят междувременно нужните тестове. Имам предвид антигенните и евентуално PCR тестове, които биха им позволили да преминат. Мога да ви кажа всеки от тях как ще стигне до съответната лаборатория, която аз съм поместил като координати на сайта на посолството. Това не мога да ви кажа за всеки един от тях. Също така, както в началото ви споменах, нямаме все още потвърждение на широко разпространената информация, че ще има подвижни лаборатории, които ще правят тестове. Оставаме в очакване да видим каква точно организация биха създали нашите британски приятели. Към момента въпросителните както за товарните автомобили, така и за останалите блокирани бусове и коли остават. Както вчера, така и днес от посолство ни в Лондон са изпратени екипи, които да занесат вода и храна на бедстващите ни съграждани. Колите с екипите обаче също пътуват трудно заради задръстванията, съобщи посланник Райков. А блокираните ни сънародници разказаха пред посветилна за тежкото си положение. Тук са ни докарали от понеделник, няма храна,
вода, няма абсолютно нищо. Звъниме в посолството в Англия, абсолютно никой не си вдига телефона. Абсолютно никой. На Министерството на външните работи, като звъним, ни казват да се оправяме. Нищо на никъде. Опашката е ненормално голяма. Има 40 колони, сигурно една опашка е 5, 6, 7 км и аз не знам колко е. Никакво развитие. Ние сме тук от 3 дни и никой не идва да ни окаже помощ. За първи път вчера вечерта получихме помощ и тя беше 3 бутилки вода и плик сандвичи. Това е последната част от моя сандвич, а ние продължаваме да сме още тук, защото ни искат PCR тестове, а реално няма как и къде да си ги направим. Оговорихме да отидем на летището за тестове, но не мисля, че ще стане, защото пътят е блокиран. Ние сме група от 9 човека, българи и много бебета тук при Дувър. Нямаме какво да ядем, какво да пием. Нищо няма. Никой не го е грижа за нас. У нас информацията за ваксината на Pfizer и BioNTech вече е публична. Разпространи я този следобед агенцията по лекарствата. В публикацията има кратка характеристика на ваксината с нейните клинични данни, дозировка и начин на приложение. Ваксината е с продуктовото име Комирнати. Информацията вече е и на сайта на БНТ. Там можете да се запознаете и с друга важна информация, като противопоказания и специални предупреждения, както и предпазни мерки при употреба на ваксината и взаимодействието й с други лекарства. А първите партиди от ваксините потеглиха от завода на Pfizer в Белгия към държавите от Европейския съюз, за да може вакцинацията да започне на 27 декември. Повечето държави обявиха, че ще започнат имунизацията първо сред възрастните хора. Какъв е пътят на ваксините? Разказва кореспондентът ни в Брюксел Деси Апостолова. Символични ще бъдат първите количества ваксини, които Pfizer и BioNTech ще доставят в дните преди нова година. Целта е вакцинацията да започне колкото се може по-бързо. Радваме се, че можем да започнем да снабдяваме милиони европейци, така че кампанията по вакцинирането да започне. Това е момент за благодарности. Много хора в Pfizer, много хора в BioNTech и много други зад кулисите работихме денем и нощем, за да стигнем до тук. В домовете ваксините ще трябва да бъдат разредени с физиологичен разтвор. Веднъж разредени, те трябва да се бият в рамките на 6 часа. Белгия и съседните Германия и Нидерландия започват в понеделник да вакцинират първо възрастни хора, а после и медицински персонал. Очаква се към февруари-март до година да се премине към масовата имунизация на останалите хора. Ваксините напускат завода в Пюрс в специални хладилни кутии, които събират от 1000 до 5000 дози. Те са снабдени с GPS устройства, за да се следи температурата им. В Белгия кутиите се транспортират до няколко големи болници в цялата страна, където са подготвени специални помещения за съхранение. Там се отварят и дозите могат да останат до 5 дни при температура от 2 до 8 градуса. От болниците ваксините ще бъдат пренесени в домовете за възрастни хора, чиито обитатели ще бъдат първите имунизирани. Първият ваксиниран белгиец в понеделник ще бъде 96-годишен мъж от старчески дом в града на Pfizer Пюрс. От днес у нас антигенните тестове за установяване на COVID-19 се приравняват към PCR тестовете и това дава основание на медици да смятат, че така ще се оформи реалната картина на случаите на болестта. Всички положителни резултати от бързите тестове ще се отчитат в единния информационен портал. Пациентите ще подлежат на 14-дневна карантина, а техните близки контактни лица на 10-дневна. Увеличаването на броя тестове няма да затрудни лабораториите, дори се очаква да се спестят средства заради по-ниската цена на антигенните тестове. Антигенни тестове сега се правят в повечето лаборатории в болниците, продават се дори в аптечната мрежа. А доктор Заприн Пепелов от Пловдив е готов да тества пациентите си лично, стига да има възможност да нанася коректно резултатите в базата данни. Обажда се доктор Пепелов да проверя как сте. Спазвате ли карантината? Според други лични лекари обаче, тестването в кабинетите не е удачно. Една и съща слушалка ще ползвам, един и същи апарат за кръвно налягане и един и същи кабинет. Знам хора, които преболедуват, правят си карантината, но не се регистрират в резието. И не е точна статистиката. Много повече са заразените. И това е една от причините за това, че епидемията не затихва. Имам познати, които са доказано болни с PCR и с отрицателни резултати. И аз честно казано вече нямам доверие нито на предварителните, нито на PCR тестовете.
Достоверността на антигенните тестове е доказано висока, убедени са лекарите. Дават достоверност на тези тестове 96-97%, което е, ако е така, е напълно достатъчно. Използването на двата вида тестове ще увеличи броя на болничните листове, но според лекарите, въпреки по-големия обем административна работа, така ще се контролира по-добре нивото на заболелите и ще се ограничи пандемията. Франция предоставя гражданство на стотици имигранти, които работят на първа линия срещу коронавируса в страната. Признанието е за санитари, хигиенисти и заети в търговската мрежа. Процедура за ускорено получаване на гражданство за имигранти в рискови сектори при пандемията беше обявена през септември. Франски паспорт това, че са получили 74 души, други 700 са на финалната права. Документи са подали близо 2900 имигранти. Тези хора доказаха своята ангажираност към нацията. Сега е ред на републиката да направи крачка към тях, изтъкнаха френските власти. Обичайните изисквания за френско гражданство са пребиваване в страната 5 години с стабилни доходи и доказана интеграция в обществото. Сега рискувалите срещу COVID-19 трябва да са живели във Франция само 2 години. Страната е сред най-пострадалите в света с 2,5 милиона заразени и близо 62 000 починали. У нас антикризисната мярка 60/40 се удължава до септември следващата година. Това реши правителството. На следващото заседание на кабинета ще бъдат гласувани 106 милиона лева, така че да бъдат отпуснати по 50 лева за пенсионерите. Това заяви премиерът Бойко Борисов. Мярката за пазиме, която е в помощ на затворени бизнеси, от януари става 75% на нула. Сега политически теми от света. С 260 гласа за и 186 против, румънският парламент одобри правителството на премиера Флорин Къцу. Той е на 48 години, завършил икономика в Айова, досегашен министър на финансите. Като свои приоритети Къцу посочи преодоляване на здравната криза и възстановяването на икономиката. Кабинетът е трипартиен. Национално-либералната партия, Съюза за спасение на Румъния плюс и Демократичния съюз на унгарците в Румъния контролират 55% от местата в парламента. Парламентарните избори на 6 декември бяха спечелени от Социал-демократическата партия. Президентът Клаус Йоханис, който връчва мандата за съставяне на правителството, заяви обаче, че десните партии имат мнозинство и социал-демократите ще останат извън управлението. Парламентарни избори предстоят и у нас до година. Президентът Румен Радев обяви намерението си да ги насрочи за първата възможна по закон дата – 28 март. Това провокира множество коментари от политическите сили. Стана ясно, че всички са готови за изборите, но настояват президентът да се съобрази с епидемичната обстановка при окончателното определяне на датата. Вера Александрова по темата. Плюсове и минуси има както за по-ранна дата на вота, така и за по-късна. Няма съмнение, че водещият фактор върху провеждането и активността ще бъде коронавируса. Според социолога Първан Симеонов, COVID-19 може да постави под съмнение техническата подготовка, което пък да дискредитира вота. Как ще се гласува, как ще гласуват карантинираните, ще се попълнят ли секционните избирателни комисии? ГЕРБ показаха, че ще се съобразят с всяка дата, предложена от държавния глава, защото това е в неговите правомощия. Винаги сме готови за избори, няма лоша дата за избори. Предвид обществените напрежения, които се натрупаха през последната една година, колкото по-рано са изборите, толкова по-добре. От левицата са категорични, че колкото по-рано си отиде правителството, толкова по-добре. БСП се подготвя, БСП е готова, има, знаете, предизборна програма на базата на визия за България. И ДПС обявиха готовност за вота, независимо от датата. Първан Симеонов смята, че при стоплените отношения с президента Ердоган, за движението е важно колко строги по време на вота ще са мерките срещу коронавируса в Турция. Значи, очевидно стоплените отношения могат да помогнат на ДПС да максимизира вота малко в България, защото този вот беше понацепен от разни конкуренти. Но големият въпрос е, ще има ли активен вот в Турция? Обединени патриоти настояват да се чуе мнението на здравните власти при определяне на датата, защото водещо трябва да е здравето на хората. От Изправи се БГ на Майя Манолова смятат, че най-ранната възможна дата е най-добрата. Настояват да се гарантира гласуването с машини. Демократична България обявиха, че са готови за изборите, независимо от датата. Искат да се гарантира правото на глас на всеки българин и безопасни условия за секционните комисии. Първан Симеонов прогнозира, че избирателната активност няма да е
по-различна от последните вотове. Други въпрос е, че няма някаква гигантска алтернатива, която се задава. Истината е, че в България активността е раснала осезаемо, само когато идва някаква нова голяма алтернатива. Сакскобургготски, Борисов, 2001-2009. През останалото време активността е порядъчна, не е ниска. Дали резултатът от изборите ще даде очакваната развръзка? Българското общество обаче, главно заради протестите, създаде очакването, че скоро ще настъпи някакво облекчение. Боя се, че по-скоро изглежда се да не настъпи облекчение, а нови политически затруднения. Според Симеонов е нормално да преминем през период на компромисни формули, но е добре да го преминем спокойно, като зряло общество. Сега за една катастрофа у нас. Камион с бутилки метан се запали тази вечер на магистрала Марица между Хасково и Харманли. Заради инцидента движението и в двата платна беше спряно за часове. Камионът е пламнал в движение малко след 17 часа. Вероятната причина е късо съединение. На място са пристигнали 5 екипа на пожарната. Районът беше отцепен, за да не се стигне до взрив. Част от метана беше изпуснат във въздуха. Дарителски жест преди Коледа, мобилни бактерицидни лампи и осветителни тела дариха от синдикалната организация на полицаите и пожарникарите на детското отделение в Русенската болница. Кампанията «Служителите на МВР са достойни хора» е национална и се прави за трета година. За тези три години полицаите и пожарникарите са помогнали на деца в нужда в цялата страна. Събрали са 60 000 лева, за да купят медицинска апаратура. Ние имаме график. Всички големи градове, болниците с преимущество детски отделения са били надарени към настоящия момент. Нещата не са кампанийни, не са във връзка с последните събития, при които се желаеше да се направи внушение, че служителите на МВР желаят детските добавки на децата. Бактерицидните лампи значително ще улеснят работата на медицинския персонал в педиатричното отделение в Русе. Всяка стая в детско отделение след напускане на пациент има нужда от щателна дезинфекция и обеззаразяване. С тези мобилни бактерицидни лампи всъщност ние ще направим този процес доста по-прецизен, по-сигурен за следващите пациенти. От синдиката на пожарникарите и спасителите от Русе дариха хранителни продукти на децата от два центъра за настаняване от семеен тип. Тази година русенските полицаи направиха и календар, който продават благотворително. Събраните средства ще бъдат предоставени на COVID-отделенията в града. Младата българска актриса Мария Бакалова продължава да жъне успехи след участието си в хитовата холивудска лента «Борат 2». Тя беше избрана в категорията за най-добра поддържаща женска роля от нью-йоркските филмови критици. В социалните мрежи Мария написа, че с това отличие се насърчава кариерата на все повече артисти от Източна Европа. Отпадна участникът с най-много победи до сега в играта на БНТ «Последният печели». Спортният журналист Мартин Иванов натрупа 18 спечелени състезания до сега. Тази вечер обаче той отпадна, след като не успя да отговори на въпросите на Орлин Горанов още в първия кръг. Зад Мартин по събрани победи се нарежда Николай Колев, който има 12 победи. Честно казвам, но е за... Още една мярка в подкрепата на тези, за които информацията е водеща при взимането на решение. Всички новини от деня вече могат да бъдат чути, ако сте потребители на нашия сайт bnt.news.bg и мобилното ни приложение. Истински новогодишен технологичен подарък за потребителите. Робот ще чете текстовете на сайта на БНТ вместо вас. И това може да става, докато търсите друга информация в интернет, докато шофирате или сте заети с друга работа. Така се разделяме тази вечер. Спокойна нощ!